Николай Кръстев, журналист от Българското национално радио, бивш кореспондент на радиото в Белград. Отразявахте последните избори в Македония. Изобщо следите и коментирате така, балканските държави. Не е било такова нещо в Скопие? Такова нещо в Скопие и още в Македония не се помни от времето, когато Македония се отдели от Федеративна република Югославия на времето. И виждаме за първи път едно пробуждане. Вероятно май ще бъде много тежък месец или вероятно казано на политически език много горещ месец ще бъде за управляващите в Скопие. Защото явно ще трябва да се слушат в гласа, който да не само от улицата в Скопие, който виждаме на кадрите при вас, но и послание, които идват от посланиците на западните държави в Македония. И от Еврокомисията. И от Еврокомисията, разбира се, защото това са много сериозни послания, които трябва защо да бъдат. Защо казвате един месец? Нещата могат да се развият много драматично в рамките на... Да, на дни, вероятно, но аз не вярвам толкова бързо да се развият, защото тепърво предстои да се изнесе една доста интересна порция от подслушванията, които са били разкрити преди известно време. Този сериал с подслушванията, сега по отношение на убийството на този младеж е последната серия, но преди това имаше подслушвания, които доказваха корупционните схеми. За това как шефа на контрразузнаването в Македония поставя съдии, кои са му удобни или не, пита една от бъдещите кандидат съдийки дали знае как да му се отблагодари, какво трябва да прави, когато стане на този пост. Тя отговаря щастливо, разбира се, че знам. Разбирате, че Македония, илюзията, че се случват нещата по демократичен начин, е много сериозна. И проблемът, който предстои в Македония, е това тя да отрезвее след това почти 9 годишно управление на Никола Груевски, да. ВМРО ДПМН. Защото тази партия в началото тръгна като един наистина мейнстрим, като една партия, която беше желана да бъде... Нека да кажем, това е дясноцентристка партия. Точно така, точно така. Тази партия успя и Никола Груевски успя да извърви пътя на нейното връщане на голямата политическа сцена, защото тя губеше поредни избори от Социал-демократическия съюз в Македония години наред. Тя успя да загърби периода на управление на Любчо Георгиевски, бившият министър-председател. И сега, когато се върна и дойде на власт през 2006 година, всички имаха много големи очаквания към Никола Груевски, бившият финансов министър в кабинета на... А какво става с социал-демократите, с левицата? Те са в каква кондиция? Те могат ли да бъдат алтернатива? Защото като говорихме за подслушването, корупцията, сега ще говорим и за пластовете проблеми. Въпросът е, те алтернатива ли са? Вижте, те са в момента, вероятно, една от малкото сериозни алтернативи в Република Македония. Защото, отговорики от славянския блок партии, хайде така да го кажем, и албанския блок партии, Социал-демократическия съюз в Македония има своите позиции. Но там обаче проблемът в Социал-демократическия съюз е, че няма лидерство до край. Лидерите след Бранко Цървенковски като чили не могат да докажат себе си като желаните лидери. Каква е електоралната тежест или изборна? Много ниска, трябва да признаем. Много ниска за Социал-демократическия съюз на Македония. Защо? Тоест, проблема в това се опитвам да разбера. Проблема в Македония е ли ляво-дясно или проблемът е корупция, не корупция? По-скоро второто. Корупция, не корупция, защото социал-демократите носят ли некорупционния заряд в себе си? При тях има. При тях има, разбира се, хора, които ги свързваме от най-далечното минало точно с корупцията. И при тях картината не е много чиста, но имате нещо друго, което е много важно да се подчертава в този смисъл. Имате млади хора, които са готови да извърват пътя на стабилизиране на Македония след управлението на Никола Груевски в Социал-демократическия съюз. Дори Зоран Заев е един от тези млади хора. Разбира се, трябва да А при ВМРО всичко е ясно, така ли? Ами в голяма степен, да. Въпреки, че в ВМРО ДПМН имате една така наречена амстердамска тройка, която желая вътрешната промяна в ВМРО ДПМН, желая да бъде свален от вас Никола Груевски, но пък на последния конгрес, който беше в Битоля само преди няколко дни, Никола Груевски беше избран почти по-сталински, както се казва, с много висок процент. Той ми прилича на Орбан по нещо. В много отношения може да бъде видян в него образа на Орбан. Сега, колега Кръстев, дайте да набързо да маркираме това, което в началото казахте, трите пласта на проблемите в Гърция. Ние до сега говорихме за политическия пласт, обаче трябва да кажем, че какво става с икономиката и след това геополитиката.
Икономиката е в доста лошо положение, трябва да признаем. В съседна Македония нещата не върват много добре, или поне така, като искат и Европейския съюз от една страна, а отделно и управляващите в Скопие. Непрекъснато спада жизнения стандарт в Македония. Корупцията разяжда тялото, икономиката на съседната ни страна. И това е големия проблем, пред който се изправя в момента Македония. И затова има политици, които желаят, дори от вътрешната опозиция на Груевски в ВМРО ДПМН, които иначе са влиятелни млади хора, желаят да бъде сменен той от власт, за да могат те да стабилизират и имиджа от една страна на ВМРО ДПМН, а от друга страна и политическият амбиент в страната. Има ли, как да кажа, проевропейско лоби на млади хора, за които вие говорите, както в ляво, така и в дясно, които искат да отстранят старите муцуни и да могат да използват не само парите, но и възможностите на Европейския съюз. Има, дори един от тях е Владимир Лазаревик, който един от тази амстердамска тройка, Никола Димитров. Това са все имена, които трябва да научим за напред във времето. Сега, да. Защото те ще бъдат знакови имена. Повторете пак. Никола Димитров, той беше посланник и в Холандия, и в Съединените щати, главен преговарящ с Гърция. Това е от партията на Груевски. Да, от партията на Груевски. А от социал-демократите? А от социал-демократите имате, разбира се, Зоран Заев, който имате към него различни интерпретации. Той вади записите. Да, той вади записите. Добре. И участва в други постановки. Въпросът е, че Македония сега спрямо България, ако гледаме, ако върнем исторически лента, къде е? 90-та година, 91-та, по отношение на икономиката, на промените, на структурните реформи. Но не повече от 93-та година, ако сравняваме интензивността на политическите и икономическите процеси. За съжаление, в Македония в момента корупцията е много... И как се вписва геополитиката? Вие казахте, че геополитиката... руснаците искаха да правят продължение на несъществуващия... на Южен поток, да, искаха да произведат там. В момента виждаме, когато, защото при няколко месеца, нека да кажем за вашите зрители, започна целият този процес на изваждането на записите. От друга страна пък Никола Груевски обвини лидерът на социал-демократите, че искат да свалят управлението на ВМРО ДПМН. Тогава единственото посолство, което взе отношение в Скопие, беше руското посолство, което за първи път въобще, Русия за първи път влиза на македонската политическа сцена под една или друга форма, но тогава за първи път Русия каза, явно се подготвят процеси на нестабилност в Македония, които могат да доведат до напрежение на етническа основа. Знаете, че в Македония етническата проблематика е много сериозно застъпена и проблема... Добре, какво беше посланието на руснаците? Посланието беше това, че ние следим, ние наблюдаваме, ние сме тук и искаме да гледаме какво става точно в Македония. Особено и руската църква се намесва в проблема между сръбската и македонската непризната църква и иска да посредничи, иска да участва в този процес. Дори този сръбско-македонски владика беше докаран през България в Русия, в руската православна църква. Така ли, да се възстанови. Какво, знак за какво е? Знак за това, че Русия иска да участва сериозно в този диалог между православните центрове, какъвто е Белград, без съмнение, от една страна, и Скопие, който е вече факт, независимо дали ние искаме да го признаем или не, независимо, че тази църква не е призната, тя нарушава и нашето църковно пространство, нека и това да кажем. Но при всички положения това е един сериозен проблем, който ще се развива в времето през много етапи. Накрая една прогноза, тъй като македонската тема сравнително рядко имаме възможност да говорим за нея, но пък може би ще трябва през следващите горещи дни, както прогнозирахте. Ще наблюдаваме много сериозно това, което ще се случва в Македония. То няма да е никак лесно. Никак... Добре, какво предвижда, че може да се случи при целият този бульон? Аз не бих изключил все пак в крайна сметка Никола Груевски да подаде оставка, да отстъпи място на едно преходно правителство, дори едно служебно правителство, което да подготви едни нови избори, но не сега до есента, както се очаква, ако евентуално сега се стигне до тази развръзка, а вероятно до една година във времето. Но ще има, това правителство ще има много сериозни проблеми с президента в съседна Македония, който е много близък на Никола Груевски. И проблемите там ще бъдат... Добре, т.е. какво?
след една година преговори, за да може да бъде направена смяна вътре в, самата партия ВМРО-ДПМН и отделно в Македония да бъде стабилизирана политическата картина, защото тя в момента наистина е разядена максимално от управлението на Никола Груевски. Изобщо не стигнахме до етническия, до религиозния. Да, защото и това е... предстои да бъде много сериозно анализирано. При следващ повод. Много ви благодаря. Николай Кръстев, бившия кореспондент на Българското национално радио в Белград.